Корените на методиката. Цялата ни методика изхожда от Кабала. В Кабала всичко това се обяснява на основата на висшата система на управление на човечеството. И всичко се обяснява с чисто кабалистически термини, много научни, непоколебими, точни, сформулирани с графики и прочее. И там няма никакви проблеми, т.е. съществува егоизъм на човека, който се развива под влияние на определени сили, които му действат. И тези две сили съществуват в природата и ние ги виждаме. Неживата, растителната, животинската природа и човешкото общество, всички те се развиват под въздействие на някаква сила, която ги развива. И тази сила, която ги развива, тя е движеща сила на природата. Може да я наречете Творец, защото тя твори, създава, поражда все нови и нови наши състояния. Работи в нас. Това е нашата вътрешна енергия, която ни движи. И тя движи този егоизъм. И в Кабала това се разглежда много точно и научно. Всички тези действия, правила, закони, съотношения между нашия егоизъм и въздействащата на него сила, те са описани много отдавна. Отдавна са проследени техните взаимни действия и в продължение на хилядолетия може да се види доколко това се съблюдава. Ние го виждаме и всеки човек, който започва да се занимава с Кабала, започва да вижда тази система, започва да я усеща. Той започва чисто умозрително да я вижда. Всички тези колелца са вързани помежду си и по какъв начин се завъртаме, кой в каква посока и как трябва да се минем. Но ние тази система не можем да я предложим на хората, защото по същия начин, както не всички обичат физика, химия или биология, всеки си има собствена ниша, всеки човек има предразположеност към нещо. И за това ние не можем да обучаваме хората на Кабала, защото първо, те нямат никакъв интерес към това. Второ, да ги обучим на това е недостатъчно. Затова човек трябва да има някаква вътрешна предразположеност. Например, както хора, които нямат никакво желание или вътрешно пробуждане към танците, а имат интерес към физика. И вместо физика все пак тези хора да започнат да се занимават с танци. Не става. Може би те ще изтанцуват нещо на абитуриентската вечер или някъде там другаде, но балерините от тях точно няма да се получат. По същия начин е тук. Ако в човека няма подбуда да разбере за системата, която управлява света, човечеството, цялата природа, тази система е скрита сила на природата, скрита система на природа. И тя е скрита от нас само защото не се намираме на нейното ниво. А нейното ниво е обща интегрална взаимовръзка. Когато пропада личностното и преминава само на общо, на интегрално ниво. Ако подготвим хората към това, те ще започнат да го усещат. Но ако те отрано нямат никаква предразположеност към това, то ние ги подготвяме на нашите курсове и ние им разказваме за тази вътрешната система. Те ще си помисли, че ние се занимаваме с мистика, с New Age. А когато ги съберем заедно и започваме да провеждаме семинари по обединение, то ние ги водим към ето, почувствай. А какво се получава в резултат на обединение? А какви нови усещания, състояния ви усещате помежду си? Появява се някаква общност. Възникват някакви нови желания и нови мисли, които не се явяват лични, а именно възникват в резултат на общуване. Тоест те се явяват заслуга и резултат на вашето съединение. И тази обща сила, тази обща мисъл
Тя обединява във вас всички ваши лични подбуди за връзка и затова се явява следващия ви етап, който е интегрален. А сега в този интегрален етап, но това естествено се случва постепенно в зависимост от развитието на човека в тези семинари, нека да се опитаме да усетим каква е тази наша общност, каква е тази сила. Ако започнем да гледаме чрез нея на целия свят като на интегрален. Да речем, че сега съм интегрален и как сега ще видя този свят. И тук започвам да виждам, че целият свят се оказва не чрез тези егоистични очила, а чрез интегрални очила, че той всъщност е интегрална машина, аналогова система и всичко в него е взаимосвързано. Само аз съм си мислил, че не е така и затова през цялото време съм дърпал към себе си одеялото. И в крайна сметка, придърпвайки го, съм създавал такива напрежения, когато през цялото време е трябвало да удържам това одеяло на себе си. И в крайна сметка целият ми живот е бил в това напрежение, за да не ми вземат това одеяло. Ако бях гледал на всичко това по друг начин, доколко всичко това е просто, леко и свободно, ако взаимодействам с другите, просто се пускам по добрия път и изведнъж никой нищо от мен не дърпа. И всички се оказват покрити с това одеяло. И всички ние се намираме под него и на всички всичко им стига. Само нека да се договорим за това, виждайки цялата тази система, че действително сме съгласни на тази система. Тя така или иначе ще ни принуди за това, така или иначе тя ще застави да достигнем до интегралност. Само че принудително, с палка към щастието, а не съзнателно. По такъв начин напредваме с нашата много уважавана публика и постепенно я променяме. Училище за интегрално възпитание.